Така, следва дългоочаквания Раджеш Савера. Искам да дам думата на доктор Савера. Раджеш. It's another 15 days of lockdown extended. So we will be staying another 15 days inside. В Индия са 15 дена вече под карантина и ще останат още 15. Yeah. So, but the good thing is we have not many cases. Because we are able to stay inside. That is why we are able to manage the condition. Нямаме много случаи, тъй като ние спазваме и затова няма много заразени. Okay, so here I am. Do we start with the presentation? Is my audio clear? Yes, I think everybody ready for the presentation. Okay, great. This presentation is not going to be a very informative kind, but something that will give more hope to everyone. Тази презентация няма да ви даде някаква нова информация, по-скоро ще ви даде една надежда и спокойствие. We all know what the coronavirus has done throughout the world. Всички знаем какво направи коронавируса по целия свят. The deaths have now crossed almost more than 50,000 people around the world. Към момента са починали повече от 15 хиляди. So, should we be scared? Should we be worrying? И така, трябва ли наистина да се притесняваме? Трябва ли наистина да се плашим от това? For me, I believe no. You need to relax. There is nothing to worry. Аз мисля, че не е необходимо, няма за какво. This is just a time in history that you have to understand is going to pass away. Това е просто част от историята и като всяко едно събитие ще мине. I have this picture on the screen and that shows you the kind of pandemics that the world has seen in the last, you can say, few hundred years. Аз имам на картинката, може да видите различните пандемии, които са се случили през годините. And back then, we did not have that great medicine, but yet humans survived on this planet. И тогава ние не сме имали толкова силно развита медицина, но въпреки всичко хората са успели да се запазят. You look at the green one, the Spanish flu. That's almost 40 to 50 million people being, victims of this flu in just 1 year, 1918 to 1919. Which flu? Which name flu? The green color, the Spanish flu. You see that picture on the screen? The Spanish flu. Okay, because I didn't hear. Yeah. Значи, искам да ви кажа, по отношение на испанския грип, който е бил през 90-те години, повече от 40 милиона са били заразени. You see, HIV/AIDS from 1981, the red one, has killed almost 25 to 35 million people, and it's still killing. It's still existent. Червения вирус, който е спина, е убил повече от 25 до 30 милиона хора по целия свят. Спина. So don't worry, relax. This stage is also going to pass away. Така че няма причина да се притесняваме. Това също е един етап, който ще отмине. But one thing you have to understand in all of this common is that people died. Има едно нещо, което трябва да се разбере и което е важно, че хората умират. And let me make this clear. Some people died. И искам да го кажа по-ясно. Някои хора умират. And who are those people? The ones with a lower immunity. И кои са тези хора? Това са тези, които имат слаб имунитет. So let's understand what is immunity. И нека да разберем какво всъщност е имунитета. Immunity is the coordination between the mind and the body. Имунитета това е една комбинация между тялото и ума.
You cannot separate the mind from the body or the body from the mind. They both are very much interlinked. Не можете да разделите ума от тялото и тялото от ума, те са неразделни. We have in history, those people who died were all because their immune system was very, very weak. От историята, това, което може да се разбере, е, че всички хора, които са умирали в такива епидемии и пандемии, са били със слаба имунна система. You know, in the olden days, how did people build up their immune system? How did they heal themselves? Was with the basis of everything from the nature. И тогава, през тези времена, единствената възможност на всичките тези хора да се грижат за имунната си система и да я поддържат е било всичко това, което те са намирали в природата. Now, I'm going to show you some pictures of these healers from different civilizations, and you will realize how they use everything from nature to cure people as well as to heal them. Аз ще ви покажа някои снимки на тези лечители, които на времето са лекували себе си и са лекували други хора и начините, по които са го правили. If you see, there are slides where from the African, the Chinese, the American and Indian physicians or healers, they all worked by picking up stuff from nature. Аз ви показах снимки, които идват от Китай, от Индия, от Америка. Всички те са ползвали само природни неща, природни продукти. Right now we are so much worried. Right now we are so much worried that we need a vaccine and only vaccine can help us prevent these viruses. That is not the case. History has proven that mankind has survived bigger threats like this only with proper food, nutrition and supplementation. Цялото човечество сега си мисли и седи в очакване да се бъде измислена ваксина и смятат, че тази ваксина е единственото нещо, което може да спаси света. Но аз искам да ви кажа, че това не е така, защото преди време хората са оцелявали без ваксина. This picture speaks 1,000 words. От тази снимка вие може да видите хиляди неща. This little bird has you can say, all the ability to flap its wing and fly off, but it cannot do that because it is unaware. Виждате от тази картинка, която има хиляди думи, виждате една птичка, която има много избори. Тя може да излети, може да остане, може да се помести, ако е осъзната от това, което се случва. This is the same with us. We also have the immune system as our wings that we can help to fly off or protect ourselves from viruses and other attacks. Същото важи и за нас. Ние имаме една имунна система, която така или иначе ни принадлежи и ние можем да решим дали тя ще ни бъде от полза или не. So you need to understand there are a set of interlinked organs that work together to build up the immune system. Вие трябва да знаете, че има органи, които всъщност подкрепят и поддържат тази имунна система, които работят заедно. See, and the most important organ in that is the lungs. И най-важният орган в този случай са белите зъбове. But there are many more. Но има и много други. So let us understand what does the immune system do when something from a foreign particle or foreign thing enters into your body. И нека да разберем какво се случва с нашата имунна система и как работи тя, когато нещо отвън и наруши спокойствието. If, for example, a thorn pricks your feet, you will see that you see 4 symptoms: the swelling, redness, warmth and pain. Вие знаете, че ако отвън нещо наруши вашата кожа, тя ще прокърви, ще стане червена, ще се издуе, ще има нещо ще се случи. Now, for that you have to understand
that the immune system basically, whenever something is happening, is going to give you water accumulation in your part. There's going to be redness, that is inflammation. There's going to be fever, and then there is going to be pain. Всъщност това е отговора на имунната система, който ще даде възпалението, който ще даде зачервяването, възможно е да има и температура и възможно е да има и болка. But aren't these same symptoms are the reason that we pop in pills? Like for pain, we take in painkillers. For inflammation, we take anti-inflammatory drugs. For fever, we take antipyretic drugs. We take drugs for everything. И това е причината, поради която, когато нещо такова се случи, ние веднага започваме да взимаме лекарства, които са за температура, за болка, за инфекция, нали, когато настинеш антибиотици. За всяко едно нещо ние сме свикнали да взимаме лекарства. Everything you eat, you do, you think, everything is like collecting data and passing it into your genes. Всичко, което вие приемате, ядете, отива в... Това се събира като една информация и се запазва във вашите гени. So your lifestyle is one of the most important things that can affect your immune system. Така че вашия начин на живот е много, много важен, за да може да запази или да изгради вашата имунна система. Your food, your medicines, they all affect your immune system. Вашата храна, всички лекарства, всичко това може по някакъв начин да се отрази на вашата имунна система и съответно да се отрази на нейното действие. So, what should we do? We have to make a choice in our life. Така че какво можем ние да направим? Всъщност, ние можем да направим едни избори. Now everybody knows that it is important for us to take supplements. Сега, голяма част от нас вече знаем колко е важно да се взимат хранителни добавки. But what kind of supplements? There are two kinds of supplements. Но какви добавки? Има два вида добавки. One, what we call the medicinal supplements, the micronutrients like vitamin C, vitamin D, your omega-3 fatty acids, 6 fatty acids, all those things are medical nutrients, you can say. От една страна това са витамините или тези, които са медицински създадените по химичен път, които са микронутриенти, които ние можем да вземем, да приемаме. They will act like medicine. Те действат като лекарство. But the other one that we call functional food or macronutrients are proper food supplements. Но другите, които ние наричаме като функционални храни, те са съвсем, това са така наречените хранителни добавки. Те са по-различни. And DXN products fall into this category of food supplements. И всъщност продуктите, които са на DXN, те принадлежат към втората категория, която са така наречените функционални храни или хранителни добавки. So if you see on this hand, you have around 7 pills of vitamins, but on the other hand, you have a Ganoderma. Now 7 pills will have 7 nutrients, micronutrients, but Ganoderma has more than 400 macronutrients. И ако виждате в тези две ръце, от едната страна има 7 различни хапчета, които са 7 различни нутриенти, които вие ще приемете. А от другата страна има една ганодерма, която, ако вие приемате нея, ще приемете повече от 400 нутриенти. So to make it simple, what is your immune system? И в крайна сметка, за по-накратко, какво е вашата имунна система? It's your police force,
and the army within your body. Това е вашата полицейска и вашата полиция и вашата армия. One, the army protects you from any external attacks, and the second one, the police maintain law and order within your body. Армията е тази, която ви предпазва от нападения, а полицията е тази, която поддържа реда в тялото. So, how do you build up your immune system? Just 2 simple steps. Take good nutrition and make sure that your body's toxins are eliminated out. Как това нещо може да се поддържа? Да сте сигурни, че приемате достатъчно нутриенти и да сте сигурни, че токсините могат да излизат навън. So, let me give you directly what are the organs and how our products are related and help build up the good immune system. Нека да ви кажат кои са органите, които нашите продукти, с които нашите продукти комуникират и как те оперират. I have been always telling the importance of your kidneys. They are the most important organ of your body. Аз винаги съм ви казвал, че бъбреците са едни от най-важния орган в тялото. And on the kidneys is the most important organ called the adrenal gland. И над бъбреците има едни адреналинови жлези. Now these two organs, they are responsible for building up your immune system. Тези два органа са много важни за вашата имунна система. Your kidneys, they detoxify you, they clean up your blood, and your adrenal glands, they produce a kind of steroids that reduce the inflammation in your body. Вашите бъбреци, те преработват и изхвърлят токсините, а жлезите са тези, които се грижат. What was the second one? I didn't. Can you repeat again? The adrenal glands, they secrete, these glands, they secrete a kind of steroids. We call it corticosteroids. Or these, they reduce the inflammation in the body. А пък жлезите, те произвеждат стероиди, които намаляват възпалението. And if you can take care of these two organs, you are building up a strong immune system. И ако вие се грижите добре за тези два органа, всъщност вие имате една много добра система, имунна система. And our Ganoderma can help you in doing that. И ганодермата ще ви помогне в това. Because it's very clear that RG and GL together work in detoxifying and balancing your body. Защото вие знаете, че RG-то помага да се изхвърлят токсините от вашето тяло. So it's been now 27 years that DXN has been promoting this product and we have found amazing testimonials. Повече от 27 години DXN предлага тези продукти и има невероятни резултати в това отношение. So remember, RGGL to make sure that your kidneys are good, strong, and they help build up your immune system. Затова взимайте и GL и RG, за да сте сигурни, че поддържате вашата имунна система в добро състояние. Then, the three other important organs of your body which help in the immune system is your heart, your spleen, and your liver. И другите три много важни органа, които са от вашето тяло, това е вашето сърце, вашия черен дроб и далак. The heart pumps blood, the spleen recycles blood, and the liver actually purifies the blood. Сърцето е това, което разпръсква кръвта, далака е този, който я обновява, а черният дроб е този, който фактически я пречиства и я поддържа в добро състояние. And if you take spirulina, you're helping these three organs perform better.
И ако вие взимате спирулина, вие помагате на тези 3 органа да работят по-добре. Spirulina is said to be the world's most alkaline food, the most highly nutritious, complete food. Спирулината е световно вече позната, известна и призната като най-алкалната храна и която има много витамини. So keep taking this all through the year, and right now especially take at least 6 to 8 tablets or capsules every day. Това можете в ежедневието си да пиете спирулина и особено сега между 6 и 9 таблетки на ден. Okay, then we go to the other immune system organ, that is the lungs. Следващия орган, който ние се спираме, това са белите дробове. How do you build up the immune system in the lungs? Is by drinking a lot of beverages like coffee, tea. Как вие поддържате вашия белите дробове здрави, като пиете много напитки, кафе, чай? See, you have to understand, the kidneys and the lungs, they both are very closely related. Трябва да знаете, че бъбреците и белите дробове са много свързани. Now, they both throw out water, you know, like the urine from the kidneys, and the lungs throw out water. The connection was not so good, but I hear и двата органа се нуждаят от много вода. Let me turn off my webcam for some time. Okay. Now, you see, it's very important that the lungs do not accumulate water. And that is why beverages like coffee, tea, make sure that your body doesn't allow the water to be accumulated in the lungs. Трябва да знаете, че е много важно да пиете много кафета кафе и напитки и да сте сигурни, че вашите бели дробове не задържат вода. See, for example, now I'm breathing in air, right? So even in this air, there are many bacteria, many viruses, many fungus. They all are going into my lungs, but my immune system is not causing any problem right now. Виждате, че сега с всяко едно мое вдишване на въздух, изключително много бактерии, гъбички, вируси и други такива влизат в моите бели дробове чрез въздуха, но на практика на мен нищо не ми се случва. Нямам някакви сериозни последствия от това. But if you really want to make it very, very nice and strong, your lungs, then you should drink a lot of tea, lot of coffee, and DXN has a variety of coffees. Но ако наистина искате вашите бели дробове да функционират добре, е хубаво да пиете много чайове или кафета и кафета, а в DXN ние имаме различни видове такива. And then we have another supplement that is very, very effective on your lungs. It's cordyceps. И имаме една друга хранителна добавка, която е изключително полезна за белите дробове, и това е кордицепс. Take at least 2 to 3 tablets or capsules in this period to build up a stronger immune system within your lungs. Взимайте по 2 или 3 капсули, за да поддържате вашата имунна система в добро състояние. Then, another very important organ system in your body is your nervous system. После, една друга система, която е много важна във вашето тяло, това е нервната система. Just understand, the ones who have a lot of stress and strain, their immune system is always very low. Трябва да знаете, че всички, които са под много голям стрес и тяхната нервна система не е добре.
изтощене. Here we have two great products, a virgin coconut oil and the lion's mane mushroom. Тук имаме два продукта, които могат да помогнат. Едното е кокосовото масло, а другото е херицилно. Then our intestines are the seat of, again, the immune system. И разбира се, една много важна част, това са, на която е центъра на имунната система. And what Laszlo drank right now is very, very powerful for building up the immune system via your gut. Това е хранителната система и това, което току-що Лазло изпи, моринжито, е изключително полезно за нея. So you see, we have all our products in DXN. They are meant to build up the immune system. Вие виждате, че имаме много продукти в DXN, които ни помагат да поддържаме нашата имунна система и да я изграждаме. And when your immune system is built up and strong, it can fight any disease, any virus, any fungus. И когато нашата имунна система е здрава, тя може да се пребори и да устои на всякакви вируси и паразити и други замърсявания или заболявания. So you need to understand that we have to keep on building our immune system. It cannot be built in 2 days. You have to build it over a period of time. Сега всички трябва да разберем, че имунната система е нещо много важно и трябва да я отделиме внимание и да се грижиме за нея. And that is why we keep on telling people, keep consuming DXN products for a period of time so that when you need it, it will really, really help you. За това е много важно, колкото е възможно да запознавате хората, колко е важно да се грижат непрекъснато, ежедневно за имунната си система с нашите продукти, за да може тогава, когато е необходима, тя да може да действа адекватно. So now you understand. Let's go back to my first slide. I said mind and body, both are important to build up the immune system. Когато сега вие вече знаете някои неща, се връщам към един от моите първи слайдове и казваме ума и тялото, неразделна част от имунната система. So for the body, we have a range of products, right? For your lungs, for your heart, your spleen, your liver, your kidneys, your intestine, everything, we have a range of products that I've just told you. И така, за тялото, както вече казахме, ние имаме много продукти, които аз ги изброих до сега. За белите дробове, за бъбреците, за далака, за червата, за ума, за мозъка. Yeah. Но, but what about the mind? How do we take care of it? Но какво ще кажете за ума? Как да се погрижиме за него сега? Because the mind is also very important to build your immune system. Защото ума също е много важен при изграждането на имунната система. And the best way is to practice a kind of meditation that can reset your mind. И най-доброто нещо в момента е да практикувате медитация, за да можете да успокоите и да захраните ума си. Understand, okay? We have to understand this very clearly. There is a difference between relaxation and meditation. Трябва да разберете, че има разлика между почивката и медитацията. When I sleep, that is relaxation. But when I close my eyes and I'm completely aware, that is meditation. А когато аз си лягам и заспивам, това е почивка и отпускане. Но когато аз си затворя очите и знам, че не съм заспал и съм наясно с това, това се нарича медитация. And Dr. Lim, in the recent times, has started to teach us a practice called as shunya, which is meant to reset our mind. И доктор Лим в последно време започна да практикува много активно медитация и да ни учи, тази медитация се нарича суня,
и да ни учи на нея. It's very, very simple and it's free of cost. Много, много прост метод, който е освен всичко и безплатен. But it's as effective as taking products. И е толкова ефективен, колкото да пиеш добавки, продукти. Now, what do you do in this practice? You just Какво observe with your, yeah. А какво правиме в тези практики? Ние гледаме, в смисъл наблюдаваме. Yeah, you just observe your breath going in and out. That's it. Наблюдаваме, всеки наблюдава дъха си, когато вдишва и когато издиша. Now, when you put your attention to your breath in and out, you also need to do another thing. You need to count the breath going in and out as one count, but you have to count it in a reverse order, 9, 8, 7, 6, 5 till 0. Всъщност, чисто практически, когато вие дишате, едно вдишване и едно издишване се смята за едно, като се започва обратно броене, като например 9, 8 и така нататък. Now, if you are able to pay attention, и ако вие сте в състояние да обърнете внимание, Rajesh, are you there? Hello? Нещо има проблем с връзката. Rajesh? Dimitrana, can you hear me? Yes, can you hear me? Yes, now I can hear you. Okay, so when you are doing your breathing, when you're observing your breath going in and out, there could be, and you're counting also, reverse counting also, then there is a possibility of thoughts coming in disturbing you, a good Rajesh, ones and the bad ones. Когато вие си затворите очите и започнете да броите отзад напред и също така започнете да следите дишането си, ще видите всички мисли, които минават през ума ви, ще можете да идентифицирате всички мисли, които мисли могат да бъдат и добри, и лоши. Приятни и неприятни, нали, не добри и лоши. Yeah, but then you just don't pay attention to the thought. You pay attention to your breath. Follow the breath going in. И тогава е много важно да не обръщате внимание на тези мисли, а да обърнете внимание на дишането. Out and keep your count on. That's it. Просто обръщате внимание, продължавате вашето внимание върху дишането и броенето. This will set a balance in your body. An immune system will now be very, very calm and peaceful. Това всъщност ще помогне на вашата имунна система да се балансира и да остане да бъде спокойна. Okay. Now, how do we know that we have Как да разберем дали имаме добър a имунитет? good immune system? Rajesh? 6 points on the basis of which you can find out if your immune system is good or bad. Yeah, but Yes. There is some interruption. Как да разбереме дали имаме добър имунитет? But I hope I translated it right. I used Google Translate. Definitely perfectly right. Okay. So because I thought that is the most important thing, how do I know I have a good immunity? Това е всъщност най-важното нещо, как да разбереме дали имаме добър имунитет. First,
On a scale of 1 to 10, you should watch your energy levels. If your energy levels are very good, you're always active, you feel good, and you score yourself 10, that means you have a very good immune system. По скалата от 1 до 10 трябва да видите дали вашата имунна система е, ако вие можете да броите от 10 до 10 на обратно, е в добро състояние. So, if your appetite is good, that means you're able to digest food, you're not suffering from constipation, you're not having any acidity or any gut problems, and everything is good with you, then you have a good immune system. Ако вие имате добър апетит, нямате запек, имате добро храносмилане, значи вашата имунна система е в добро състояние. Third, if you have the stamina to do work for a longer period of time, that means you have a good immune system. Ако вие сте в състояние да работите без да се уморявате, също имате добра имунна система. If you have the endurance to withstand the pressures of life, the pressures of hard work, then you have a good immune system. Ако вие сте в състояние, когато се случи някаква ситуация и сте под голямо напрежение, вие да успеете да се справите, също говори, че имате добра имунна система. If you have the libido, you have this vitality always within you, that means you have a good immune system. Ако вие имате добро либидо и виталити, чувствате се живи, това означава, че имунната ви система е също в добро състояние. And if you're able to sleep well, not too much, not too less, that means you have a very good immune system. Ако спите добре, не много дълго, не много малко, това също показва, че имате добра имунна система. Okay, so let me summarize, okay? Good energy, good appetite, good stamina, good endurance, good libido, and good sleep are the 6 factors in which you can judge how good is your immune system. Значи, това са 6 фактора, които аз изброих, по които вие сами може да прецените доколко вашата имунна система е в добро състояние. Картинките са горе-долу оказват кои са факторите. Okay, now you understand why there are some people who should not go out and stay in the house is because of this reason. When you look at old age, when people get old, their energy levels go down. That means their immune system is getting low. Вие сега сами разбирате, че всъщност поради това, че не може да се излиза навън, не може да се, да се спортува, по един или по друг начин това намалява енергията в момента. So you see why old people are very, very at high risk because of this. You see their appetite is not right. When you age, your appetite also gets disturbed. Това по някакъв начин ще се отрази на вашия апетит. Same is with the stamina, same is with the endurance, same is with the libido, and same is with the sleep. И съответно, това по някакъв начин ще афектира останалата част от признаците, които аз изброих. So that is why when you have an attack from something from nature, if something from nature comes, you cannot use a gun or a sword to kill it. You need something from nature. Затова, когато нещо към вас идва от природата, което е заплаха за вас, вие не можете да използвате пистолет, за да го убиете. Единственото нещо, което може да му противопоставите, е нещо, което е от природата. And that is what our ancestors has given us. Like these emperors are holding the mushroom, the Ganadama mushroom in their hands to fight an enemy that comes from nature. И това е, което нашите прародители са ни оставили. Както виждате, тези два императора, които са
които държат ганодерма в ръцете си и това е тяхното оръжие и тяхното боеснарежение, с което се предпазвали през вековете. So if you know the history, only the royal families, only the emperor families were allowed to eat this very, very, precious mushroom. Ако вие сте чели историята, знаете, че само членовете на царските семейства, на царедворците, са имали достъп до ганодерма и са могли да се ползват от нейните ползи. But it's because of Dr. Lim and because of DXN, we today are holding this mushroom in our hands. Но благодарение на доктор Лим, ние можем да държиме тази гъба в ръцете си в наши дни. So what you have with you today, all these products and the practice of mindfulness that we teach you through Shunya, they both can help you build up a strong immune system so that you can fight any viral or any other attack of any condition. И за това, което аз ви казах днес, което вие имате в ръцете си, имате продуктите на DXN, които могат да помогнат на тялото ви и медитацията, за която ви обясних, която може да успокои ума ви. So, become strong enough and make sure you protect yourself right now by staying in the home, consuming a lot of products and preparing to fight any kind of infection in the future. И с други думи, останете в къщи, погрижете се да взимате достатъчно хранителни добавки, които да подкрепят вашата имунна система и да ви предпазят от заразяване. So that brings me to the end of the presentation and thank you so much for listening. Това ни води към края на нашата презентация и аз искам изключително много да ви благодаря за това, че ме изслушахте. And thank you, Didi, for translating and thank you all those people who have been behind making sure that this presentation was available for the audiences. Аз искам да благодаря за превода и на всички тези хора, които бяха днес с мен и се надявам да бъдат споделени с техни приятели и хора, които те познават. So, all set. Or do I have 2 more minutes? Yes, you have 2 more minutes. I have or I don't have? Of course, you have any minutes you want. I don't need 2 more minutes. I mean to say that take care of yourself, stay in the house, take your products, and we'll see you all soon. Това, което искам да кажа, останете в къщи, грижете се за себе си, приемайте нашите продукти и ние скоро ще се видим отново. Okay. Thank you. Namaste from India. Take care. Bye-bye. Thank you so much. Namaste and thank you very much. I hope soon again we will talk and see you. Sure. And hopefully sure. Thank you so much. Yeah, sure. Okay, take care. Bye-bye. Take care too.